Що? И не пимаш ли? Бегам. Няма бегаш, дай лев. Дай лев. Нямам бе. Да, ти изям цигарата. Нямам и лев. Колко имаш? 7 милиони. Кой няма грешка? Дай лев от него да пусна да бегаш. Абе, шефе, дай лев бе. Вие возите ли служени, бе? Терате ли превоз? Сега баща, бед съм, дай лев бе. Са не. Кой не? Пона нам. За зелката. След За времето. края на март. Ами пак пода. Шефе. Беше, Шема. Не шрам. Работа, Бобик има края на март. На шефа няма грешка. Малко като се стопля, сега с брезенти караме. Шефе. От тебе, деца до тебе. Кой е? Да бе не бъде мако му дебе. Да не бъде мамо дебе. Да не пак. Повем не му гледай. Айде бегам. Дай не пе. Бегам. Дай не гледай. Дай не бе. Дай не бе. Дай не пе. Злао са дай мако му дебе. Бегам. Дай не бе. Бегам. Ти ги ми даш един лев. Нема. Аз не отложам. Не, аз те уважам. Не ме пуска. Не, аз да имам един лев, можеш да ми даш. Един лев ли? Един лев и бегам. Дай лев и тавай. Дай лев бе. Стига 100 лев бе. Барно стигна, какво да си кажа. Бегам. Ти даш един лев. Не, чекай тук ги докарам ръки. Нема чакаш тук. Не ме путай. Не ме путай лев. Нема. Искаме да даш един лев и тавай. Иначе гледат пълно ще става. Никой не е става тавай. Що? Шепе дай лев бе. Бе, бегам. Обаче не. Моля се. Маята ръка. Обаче имаше един лев да ми даш. Имам да дам един лев. Не, имаш един лев да ми даш. Нямам са, не. Дай поне един лев да бегам. Нема, евро е това, евро. Не бегам. Дай това евро, ска разбара. Не, дай ка разбара. Бегай. Дай